заседание на научното жури, свързано с официалната защита на дисертационния труд на тема пространствени отклонения в периодичните решения на неинтегрираните еволюционни уравнени за придобиване на научна степен доктор на науките в област 4 природни науки, математика и информатика, професионално направление 4-5 математика, научна специалност математически анализ с автор доцент доктор Огнян Каменов. Предлагам като първа точка от днешното заседание да дадем думата на дисертанта доцент Огнян Каменов за кратко изложение на получените резултати. Доцент Каменов. Уважаеми господин председател на научното жури, уважаеми членове на научното жури, скъпи колеги и гости. Темата, която ще направя едно кратко експозе, подготвен съм за кратко експозе, е свързана с възможността за интегрирането на уравнения, които трудно се поддават и са инертни на каквито и да е аналитични методи. От 1976 година, когато Хирота и Сатсума предлагат един метод в една своя статия, от тогава до ден днешен, този метод, който те наричат по-късно трансформационен метод, били нейно трансформационен, пълното му название, с този метод са направили и са анализирали десетки интегрални уравнения, които имат важно значение в математическата физика. Но общ белег на всичките тези уравнения, това е обстоятелството, че те са интегруеми уравнения. Разликата между интегруемите, полуинтегруемите и неинтегруемите уравнения е всъщност онова различие, което освобождава тези уравнения от едни много скрити и трудно досегаеми точки, наречени критични подвижни точки. В предишното експозе, което направих на предварителната защита, аз оставих въпроса за същността или разликите между интегруемите и неинтегруемите уравнения в края. Разбрах грешката си едва когато приключих. Днес реших да кажа няколко думи за това каква е същността на това различие, след което ще направя и изложение. Всяко едно линейно диференциално уравнение с коефициенти, зависещи от Z, където Z е комплексна комегила, аз не съм го написал това уравнение в конкретния случай. Всяко едно такова уравнение има свои сингулярности, в зависимост от това дали тези сингулярности са сингулярности на коефициентите. Когато едно уравнение има такава сингулярност, тя се нарича подвижна особена точка. Подвижни особени точки могат да имат само нелинейните уравнения. Защото техният брой на тези подвижни особености зависят от броя, от степен, реда на даденото диференциално уравнение. Ако то е от тези ред, значи ще очакваме N такива подвижни особени точки. Когато особените точки нямат характера на полюси, а характер на логаритмични разклонения, тогава те се наричат критични точки. Когато едно диференциално уравнение притежава дори само една критична особена точка, то е неинтегруем. Ето е критичната маса, която всъщност пречи този метод, който го е съставил, който е въведен от Хирота и Сатсума само 3 години след когато той публикува своите оператори, прочути оператори на Хирота, решавайки уравнението на класическото уравнение на Кортевей-Дефрис. Само в този случай, обаче, когато са на лице такива критични особени точки, тогава този метод е безсилен.
реших да предложа на вниманието как една вариация на този метод, наречена от мен пространствена вариация, може да спомогне този метод да се приложи и към уравнения, които са най-интегрови. Реших да приложа, да представя пред вас анализа на така нареченият пространствен анализ на билинейно трансформационния метод върху едно уравнение, което е много известно в средите на математическата физика. Това е уравнението на Николаевски. Уравнението на Николаевски, което ще го покажа. В момента той е защитен. Там, където е речичката, там се срещу него, това е уравнението на Николаевски, той е един модел, който характеризира скоростното поле на сеизмичните вълни. Тъкмо заради тази негова популярност, аз избрах да демонстрирам този метод заради още една чисто емоционална причина. Само преди около 2-3 седмици получих едно ласкав отзив от самия автор на това уравнение, на Валерий Николаевски, който сега е над 80 години. Той явно е се запознал с публикацията по отношение на това уравнение. Но варианта, който аз ще разгледам в момента, не е точно уравнението на Николаевски, което се вижда ето тук в срещу символа, а това е уравнение, което е модифицирано от трима английски физици. Симбада, Кокс и още едно име, което има Телс. От тези трима физици, англичаните въвеждат едно одобрение на това уравнение през 2010 година, само преди 5 години. Причината е следната. Разликата се състои в това, че коефициентите алфа и бета, които се виждат пред третата и петата производна на дисперсната среда, на дисперсните членове, така наречени, те отсъстват в класическото уравнение на Николаевски, което го прави силно дебалансирано. Този силен дебаланс се дължи на обстоятелството, че е огромна натискът и влиянието на дисперсионната среда върху нелинейния член. Всички, които не са изкушени, знаят, че нелинейността в това уравнение е втора. Той се дължи на нелинейния член, който веднага ще го покажа. Това е ето този нелинейния член. Той има втора степен на нелинейност. А шестият ред на уравнението и високата степен на сингулярност, която той се този висок ред ражда, прави уравнението дебалансирано. Във връзка с това, англичаните предлагат да се въведат и два допълнителни члена, алфа и бета, които създават една по-добра балансирана среда, дисперсионна за даденото уравнение. И така, анализът, който е направен по схема алфа метода на Ковалевска за уравнението, което току-що показах, разкрива, че това уравнение, ако се развие, то има пета степен на сингулярност, което означава, че Лорановият ред на решението в околност на първата подвижна особеност започва от пета степен, от пета отрицателна степен. Тя продължава до 28-я член. Тоест 33 параметъра от тук до тук остават неизвестни. Ако уравнението беше интегрирано, на нас ни оставаше друго, освен да вземем този ред и да го заместим в самото уравнение, което е там, и да приравним коефициентите пред еднаквите степени. Това, макар и много тежко като техническо изпълнение, това е средството, с което се намират всички коефициенти. Така би станало, ако
някой от тези коефициенти изобщо няма да могат да се определят. И ето тук, предвид на това, означава по същество, че в този член, където не може да бъде определен коефициент алфа, се появява алгоритмичното разклонение. Ето това е една сингулярност, която няма характер на полюс. Това говори за обстоятелството, че даденото уравнение не е такова. Сега, тук съм написал 5 такива члена. Заедно с този стават 6. Т.е. 6 константи предстоят да се намерят. Независимо. Еми ето, някъде в това развитие ще се срещне такъв член. Как е това член? Някъде ще се срещне естия, къде точно никой не може да предвиди. Някъде в тази линия ще се срещне и енти член с четвъртата константа и така до 28 члена. Разбира се, нямаме случаи на решение от подобен характер. Аз ще спра вниманието върху тази вариация на билинейно-трансформационния метод, за който споменах преди малко. И ето в какво се състои тази трансформация. Нека да извършим следната трансформация, наречена трансформация на Хирота Сацума. Сега ще покажа. На ето това място с равенство 3,27 е показано варианта, в който се представя търсеното решение във вид на с помощта на така наречената билинейна форма или билинейна трансформация на Хирота Сацума. Ако ние заместим тази трансформация в уравнението вече на модифицираното, така да се каже, уравнение на Николаевски, то ние ще получим една билинейна форма, която е записана в равенство 3,28. Това представлява билинейната форма. От тази билинейна форма сега трябва да се изолират от така наречените остатъчни уравнения. Ако това нещо се направи, разбира се, това изолиране не е единствено. Значи тук се намесват и други фактори в подбора на тези уравнения. Ето как изглеждат и така наречените остатъчни уравнения. Това са уравненията с номера от 3,29 до 3,32. Това са 4 уравнения, имащи различна, коренно различна структура. Първото и третото уравнение имат структурата на полиномно билинейни уравнения, което означава, че тези уравнения, макар и силно нелинейни, защото ако ние разпишем тези уравнения с така наречените оператори на Хирота, което аз съм записал, ето тук и така изглежда един оператор на Хирота, въздействаш върху две функции. В нашия случай те въздействат само в една функцията C, която ние предполагаме, че е нашето решение. Обаче, ако това уравнение беше като нормалните интегруеми уравнения, тогава ние нямаше да ни се налага да правим нищо друго, освен да решим първо и трето уравнение на тази система. Обаче второ и четвърто нямат никаква такава полиномно билинейна структура. Е там методът на Хирота и Сацума е безсилен. Значи ние спираме до удовлетворяването и тъй като тези 4 уравнения представляват конюнкция, т.е. ние трябва да намерим такава функция, която да удовлетвори и 4-те, а не само едно или две. Забелязвате в тази система, че има изведнъж се появяват едни неизвестни параметри, които в случая са параметърът P, параметърът E и параметърът A. Три параметъра изкуствено въведени. Ето каква е идеята за тези изкуствени параметри. Ще ви иллюстрирам със съвсем прост пример. Нека това да представлява
едно, неизвестното едно. В общите случаи имаме неопределеност. И ето как можем да се избавим от тази ситуация, като въведем ето този изкуствен параметър аз, дадем с някаква подходяща избрана функция f от y, която се подбира вече без да има правила за нея. Тя се подбира според характера на f или g, за да мога да се комбинира. Точно това е направено и в тези уравнения. И когато въведем на паритетен принцип, разбира се, каквото си прибавим, същото си го варим. И тогава образуваните две остатъчни уравнения се превръщат в две уравнения с две неизвестни. Е, това е малко лъч надежда. Все пак. Едно неизвестно и още едно. Това е принципа на изкуствените параметри има тази цел. И така, уравнение 1 и 3, както казах преди малко, решаваме с помощта на вече класическия, бих казал, метод на билинейно-трансформационният метод. Тук няма никакви проблеми за решаването на уравнението, като и съм избрал за неизвестната функция цета, която ето тук се вижда ясно на екрана. Тази функция цета се предполага, че е четвъртата тета функция на Якоби. Както е известно, функциите на Якоби, тета функциите са 4 на брой. Тези функции не са елиптични, защото не са мероморфни. Но са пи-периодични. Т.е. те имат два периода. Единият е реален, другият е квази-линейен период. Обаче хубавото на тези функции е, че всяка елиптична функция може да се изрази чрез тези тита функции. Тези тета функции, да, са казвам понякога тита, понякога тета, моля да ме извините, но то е едно и също. И така, когато положим цета равна на тита 4, ние без прилагайки така наречения принцип на индексния паритет, което е част от класическия подход, ние можем да решим тази първо и трето уравнение. Аз няма да се спирам на подробности в решението на тези уравнения. Ще посоча само, че първото уравнение се свежда до решаването на уравнение на система 3.33, което представлява една нехомогенна линейна система с две неизвестни. Е, помогнаха много тези изкуствени параметри. Ето виждате в тази система неизвестната величина е B. B е това интеграционната константа. Когато се интегрира уравнението веднъж по Х, по аксиалната променлива, винаги ще се отдели константа B. Само да кажа, че в изоспектралния случай, когато коефициентите на това уравнение са функции на T, съвсем нормално е тази константа интеграционна да бъде и функция на T. Но в случай, който се разглежда, когато алфа и бета са константи, и B ще бъде константа. Решаването на тази система не представлява никакъв проблем. И така, решихме системата и получихме стойностите на омега и на B в тази форма, макар и тежка, макар и дълга, тя се постига. Тук няма казус. В третото уравнение също няма казус. Обаче във второто уравнение, което сега ще покажа, във второто уравнение няма полиномно билинейна структура. Полиномната структура е всъщност представлява един полином на оператора dt и dx. На тези оператори на хирота по t и по x, ако те има структурата на полином, тогава те се прилага директно методът, трансформационният метод на хирота. Билинейно трансформационно. Но в случая това не е така и ето защо аз предполагам, че тази константа C, която фигурира в уравнението в второто уравнение на системата, може да се представи в формалния ред, който е записан с равенство 3.37, като виждате, че тези коефициенти, тези членове на безкрайния ред, биха могли да бъдат и релевантни, т.е. да имат възможност за диференциране, но това по
последствие ще се окаже. На този етап ние само едно можем да предполагаме, че този формален ред е абсолютно изходящ. Замествайки в уравнението и прилагайки теоремата на Кошин за произведението на безкрайни редове, получаваме в края на краищата ето тази стойност и за тези коефициенти или за тези членове на този безкрайен ред, които се виждат в равенство 3,38. Е, големият въпрос, който ме занимаваше и аз, който прецених, че представлява решителна част в дисертационната работа, е да се покаже, че тези коефициенти образуват сходящ, абсолютно сходящ ред. Ако те не го образуват, цялото това събитие нямаше да се състои. Просто този метод не работи. Дори само за едно уравнение да се получи такъв модел, то системата ще рухне. Затова аз посветих на този въпрос за доказателството за абсолютната сходимост на този ред доста така усилие, но те се увенчаха с успех. И ето вижте каква е идеята за доказателство. Значи CM се изразяват с отношението на два безкрайни реда, всеки един от които е абсолютно сходящ. Тези два безкрайни реда. Но какво ще стане с тези редове, ако ги сумираме по N от минус безкрайно до плюс безкрайно? Никой не ви дава О. И затова аз реших да разделя тези редове, ако забележите в числителя, най-високата степен по N в амплитудната част, която не съдържа така наречения пертурбационен параметър Q, точно в тази част най-високата степен на N е 4. Четвърта. И тогава тази амплитудна част ми позволи да разделя с подходяща смяна на индексите, да разделя този ред на 5 отделни редове. Всеки един от които се оказа абсолютно сходящ. Щом всеки един е абсолютно сходящ, той сумата е абсолютно сходящ. Тази абсолютна сходимост ще само след секунда ще се проличи защо е необходимо. Защото, ако ето тук на следващите кадри, аз ще покажа четвъртото уравнение, което също е се прилага само, че към константата е тази пространствена технология, при което се получават решенията за тази константа F в ето тази форма, която е записана в равенство 3,42. Едно от друга, от една страна E се реши във второто уравнение и показва своята стойност, а от друга страна E се оказва, че представлява сума или разлика от два сходящи реда. Защото вече тита 0 и тита 1 са сходящи редове. Те са дефинирани малко по-горе, те се виждат там. Тита 0 какъв ред и тита 1 е съответно алтернатива. Ако за да има паритет между едната стойност и друга, то този дебаланс се поема от вълновото число. Едно това е възможно само при наличието на тази абсолютна сходимост. И ето, при този дебаланс се оказва, че вълновото число K е детерминирано. Нещо, което не е характерно за всички уравнения. Аз, например, съм... Това е единственото уравнение с такава висока сингулярност, която сингулярност притежава вълново число, което е детерминирано. Тоест, което се определя чрез параметърът Q. Пертурбационният параметър Q. Когато решим и 3 и 4-те уравнения, тогава се изправяме през следният казус. Имаме на лице уравнение, общата структура на уравнението, дадено с равенство 3,45, дадено ето там, където е символа. Това решение представлява една мероморфна функция, която и при това комплексен характер. В този си вид тази мероморфна функция не е практически приложима, защото безбройно много полюси, които се
се виждат, е там в дясно, дай отдолу, където е тита 4 в знаменателя. Всичките нули на тази функция са полюси на нашата функция. Даже не еднократни, а двукратни. Защото като се диференцира е тази функция, тита 4 ще се качи на квадрат в знаменателя. И тогава полюсите стават двукратни. За да се изолират тези двукратни полюси, пристъпваме към една процедура, наречена квазилинейна трансформация. Тази квазилинейна трансформация цели да изолира полюсите на тази функция и да ги прехвърли към полюсите на друга функция, които не са тези. И в резултат на това показвам на ето тук, където е показано, това са полюсите на функцията, а ето на това равенство се вижда зоната, където тази функция е аналитична. Там, където вече няма нито един от тези полюси, които ние сме ги преодолели с помощта на тази квазилинейна трансформация. И така, в ивицата, която е между минус пи по епсилон и имагинерната част на кси, има кси, това е нашата фазова променлива. Класическата фазова променлива, която има вълново число k, фазова частота тал и делта, която е нашето фазово отклонение. В епсилон, да кажа само една дума за това как се оправяме с това епсилон. Епсилона е единственият начин да превърнем този параметър Q, да го превърнем в реално число, което помогло да не надвишава единицата и да не е естествено по-малко от 0. Помогло е по-малко от 1 и тогава полагаме тал равно на и по епсилон. И тогава вече Q се оказва, че равно на е на степен минус епсилон по пи, което е по-малко от единица и по-голямо от 0. Ето как се преодолява, защото в края на краищата ние се интересуваме от реалното решение. Ние не се вълнуваме от комплексният му характер, да търсим рестрикцията на това решение върху реалната правда, защото решаваме реални физически модели. И така, в резултат на нашите усилия, в края на краищата получаваме решението във формата 3,46, което е една от формите, наречена слабо нелинейно периодично решение. Това слабо нелинейно периодично решение има, както се вижда ето тази амплитудната част, в тази средна скорост, до този израз, представлява отделните хармоники. Веднага се забелязва, че в отделните хармоники, определени чрез функцията косинус, те са синусоидални, защото знаете, че функцията синус и косинус в инженерните практики и въобще изобщо казано в науката се възприемат като едни и същи функции, дефазирани на пи върху две. Така че може да съвсем спокойно да назначим тези колебания, периодични нелинейни колебания, синусоидални. Обаче разликата между класическата синусоидална линейно отклонение и наличното и полученото в този случай е това, че към всяка хармоника се присъединява една ето такава цена. Това са пространственото отклонение, което има функцията да промени базата, върху която стъпва следващата хармоника, следващото колебание. И тогава се получава един много интересен физически картина, която всяка вълна се стреми да застъпи следващата. Предишната пък да застъпи още по-предишната. Тоест получава се ефекта и тогава ние като наблюдатели забелязваме за тези вълни само тази част. Само това можем да го забележим. А под това ниво става голямо боричкане за място в пространството. Боричкане между отделните вълни. И тук се проявяват и ролята на този пертурбационен параметър
клуб, когато е към нулевата колония и когато е колония към безкрайността. Например, това решение, което аз искам само още две думички да кажа за него, е невалидно в зоната, когато клуб клони към безкрайност. Когато клуб клони към нула, то е валидно. Това е в другия вариант. И тогава в другия вариант се намесва решение, което се нарича ето тази сума, което се нарича солитарно вълнова форма на периодичната вълна. Значи тези солитарната вълна се дължи на ето тези кули, ето тази форма, секанс хиперболичен на квадрат, това е единица на косинус хиперболичен на квадрат. Значи към тези форми на периодичните вълни се наслагат, както се вижда, веднага към тях, към всяка една отделна хармоника и отделните пространствени отклонения. Думата пространствени отклонения не съм и мислил аз. Хареса ми от една рецензия на анонимен рецензент, който се оказа последствие, учен от университета в Осло. Той предложи тези отклонения да бъдат наречени пространствени, а пък в противен случай, ако нямах този термин на лица, аз трябваше да нарека тези явления шум в решението. Много е модерно сега да се изследват и да се работи по шумове в решението. Било солитарни, било периодични. Мен думата шум не ми звучи много така изискано и реших да се спра на тази формулировка, която отразява съвременно по-верно и по-точно характеристиката на тези вълни. Ето тук ще покажа в заключение. Ето тази графика, например, която виждате в случая, е графиката, която създаде в мен убеждението, че наистина това, което е направено като пространствено отклонение, има някакъв физичен и математичен смисъл. Защото забележете, че при неголеми стойности на N, т.е. на членовете в този ред, който аз нареках в преди малко формален ред, за неголеми стойности в положителната област, защото към отрицателните стойности, той е симетричен, вижда се, че стойностите много бързо клонят към нула. Ето това ми даде надеждата, че тези отклонения, които бързо клонят към нула, но не са нулеви. Не са нулеви като стойности, но към 15-20 член в числените симулации, които бяха направени, към 15-20 член те много малко въздействат върху самите периодични вълни. Но в началото, около нулата и до 15-тият, тяхното въздействие е чувствително. И ето тук, ако едно уравнение е интегрирано, се вижда веднага от графиката, която ето тук се е поместена, на тази първата графика, се вижда, че когато параметърът Q по модул е близък до единицата, тогава тези вълни имат така образно казано силно локализиран характер. Едната вълна е близко до другата и я застъпва. Това нещо се вижда ясно на горната графика. Обаче когато Q, така нареченият параметър пертурбационно, то затова се нарича и така, когато параметърът Q клони към другата си гранична стойност, към единицата, тогава се получава делокализация. Едната вълна се дърпа силно от предишната. При това положение се получава така, че тези вълни стават делокализирани и те фактически дават формата на така наречения солитарна вълна. Те фактически пораждат тези солитарни импулси. Така че в този вариант, когато те са... Но, говоря в този случай, когато уравнението е интегруемо. Ами ако не е интегруемо, ето вижте какъв ефект се получава, когато уравнението, ето на тази графика, много ясно, защото е дадена една вълна.
Ако аз бях нарисувал на тази графика наслагването с другите, щеше да се получи една доста такава трудно разбираема картина, но в този случай се вижда въздействието върху тези периодични солитарно волнови решения на пространствените отклонения в началната фаза. И то точно се вижда, че те намаляват и клонят към нула. В заключение ще добавя само, че ето това е един модел, който в двете време, които доказвам в диссертационния труд, показва, че са на лице при тези, при възможността едно уравнение да го представим в билинейна форма, можем да получим и една много интересна периодична вълна, наречена Кнойдан, изразена с помощта на втората елиптична функция на Якоби, косинус амплитуда, но в реалната зона. И в като крайно финално изречение на презентацията искам да кажа, че бях изненадан самият аз, когато се оказа, че тук при нелинейното уравнение попадам на ситуация, при което класическият принцип на нелинейната суперпозиция, известен още на от 76-та година от това, докладно за класическото уравнение на Кортебек-Дефис, което всички знаем, че е едно интегруемо уравнение, класическо уравнение при това, се нарушава. Този метод, този принцип гласи за тези уравнения, че солитарната вълна представлява, т.е. периодичната вълна, исках да кажа, представлява сума или суперпозиция от еднакви форми. Солитарни форми. Едната еднаквостта се нарушава заради пространственото отклонение. Значи тук говорим вече не за еднакви форми, в случай на неинтегруемите уравнения, а говорим, и бихме могли да говорим за подобни форми, което много добре се вижда. А, това вече графиката не е там. От последната графика, тези форми не са еднакви. Предната форма не прилича на следващата, защото пространственото отклонение е различно. Уважаеми господин председател, завърших изложението. Готов съм да отговоря на въпроса. Благодаря, доцент Карлов. Аз първо ще дам думата. Благодаря, доцент Карлов. Първо ще дам думата на членовете за научното жури да прочитат основните моменти в техните рецензии и становища. И след това ще дам думата на гостите за въпроси. Ще дам думата първо на единствената дама сред нас, т.е. сред научното жури, професор Ковачева. Звание е доцент в Русенко през 1997 година.
кадетата по математическия анализ, числени методи. От тогава до настоящия момент господин Карпов учил и чете лекции по математика 1-2-3 пред инженерни специалности от Техническия университет, както и лекции по функционален анализ, интегрални уравнения, анализ 3 в факултета по приложена математика и информатика. 13 студенти до сега са защитили дипломите си работи по дневното ръководство. В момента е ръководител на кадетата по математически анализ, числени методи, член на факултетния съвет, научните интереси на Каменос в областта на нелинейни частни диференциални уравнения. И в тази област той израства като специалист, имащ признанието на българска и международна колегия, изразяващо се в контакти с водещи учени, в цитиране и покани за участие в международни форуми. Сега тук съм подробно съм написала всичко, което отнема някакво 6 страници. Позволете ми да го прескочим и да го съкрепя за 6 минути. Имаш акцентирай върху научните приноси, може би и заключението да чуем. Да, това ще направим. Всичко е изложено много подробно, беше изложено в интернет страницата, така че човек би се могъл да се запознае с него. Представена е анализ на постигнатите резултати. Направила съм анализ на всички други по-отделно. Може да се много. И сега ще кажа първо да. Забележки. Забележки, забележки, които мога да отправя след прочета на дисертационния труд, са следните. Трудът би спечелил много, ако литературните източници бяха подредени в азбучен ред. Много удачно би било и изготвянето на указателно названието на уравненията, например HOKDB, Equation of High Order, Coordinate Freeze, CFE, уравнение на конвективния луд и така нататък. Допуснати некоректни записи, в дисертационния труд е записано. В формулировката на теоремата на Кучи на страница 38 трябва да, т.е. в формулировката на теоремата на Кучи на страница 38 е записано сходимост на вида, а би трябвало да се напише абсолютно сходимост на вида. Изречението на страница 27, ред минус 1 е непълно, което за най-учитателя е доста впечатлено. Теорема 7 липсва в дисертайската изобщо, значи разхочваме теорема 6, след което веднага се скача на теорема 8, на страница 78 или 95 респективно. На страница 12 и 7 ред е записано, т.е. пропуснат е редът на една участник производ, трябва да бъде 4 ред, като писано 3 ред. На страница 14 ред 14 плюс е записано в секция 6-7. Трябва да бъде в секция 3-7. И забележка към автореферата на страница 17 е записано теорема. Теорема 3 е доказана, не теорема 3, става дума за теорема 4. И други такива дребни грешки има, като разбира се, тези забележки не оказват влияние върху крайната оценка. Много метрични данни и пълна списък на публикациите, обхваща 35 заглавия, 33 статии, една монография и автореферат за докторска дисертация. Една статия е фонд печатан от доклада на БАН. В дисертационния труд са включени 23 публикации, от които самостоятелни са, извинявам се, 22 публикации, от които самостоятелни са 24. Една е в съавторство с Любомир Бълджиев и с Кала. Статиите са публикувани в авторитетни международни списания, като доклади на БАН, Journal of Physics Application Mathematical Theory, предполагам, Journal of Mathematical Physics, International Scholar Research Work, Journal of Mathematical, Journal of Mathematical Applied Mechanics, International Journal of Mathematics and Mathematical Sciences, WRE, AAS, Transaction of Mathematics, както и по математика в Балканите, годишник на Софийския университет, Климент Охридски, годишник на Висшето учебно заведение, годишник на Техническо университет, на Висшето учебно заведение. Представен е списък от 15 забелязани цитирания.
в международни конференции не е участвал, въпреки не е дократно представените за това възможности. По-скоро от финансови съображения, защото участието е доста скъпо и не могло да се покрие от съществена, ако няма съществена помощ, защото най-после си само покриваща помощ. Сега тези данни показват, че са на лице препоръчителните критерии за присъждане на научна степен доктор на математическите науки. Става дума за критерии на Техническо университет. По мое мнение, авторитетът и авторската страх отразяват правилно основните принципи на дисертацията. Заключение пред нас реши сериозен научен труд, плод на дългогодишни изследвания. Авторът е проявил изключителна техника, упоритост и прецизност при отделните пресмятания, както и математическа интуиция при свързване и интерпретиране на отделните данни. Показани са нови резултати, както и е демонстрирана нова техника за показателството на известни вече факти. От дисертационния труд е ясно, че методът на Херода Мансуров на пръв за пръв от гледна точка на рецензента, приложена в България, има своя бъдеще при решаване на нейните проявления, заслуга за което има определено от Ян Харков. От прегледа на представените статии, цитати стигам до извода, че научната дейност на Румен Камбев има съществен принос в развитието на частните диференциално равнение в България. Сложното до тук ми дава основание да препоръчам на уважаемото жури да приеме да вземе положително решение за присъждане на научната степен доктор на математическите науки на дисертата Огнян Иванов Карп. София, февруари 2015. Благодаря. Това е
присъда на доцент Камен от научната степен доктор на математическите науки. Това, което мога да добавя, не е написано в рецензията, че доцент Каменов е направил една съществена стъпка в напред в сравнение с това, което той представи като тогава това беше кандидатска дисертация. Мисля, че той се е развил като един задълбочен учен и е разширил уравненията и решенията, които с които се запозна по време на своята кандидатска дисертация. Благодаря ви. Благодаря и аз. Професор Евгений Христов. Съвсем накратко. Основна начал на дисертацията, както току-що изложи и доцент Камен. Значи солидарната проблематика възниква в края на 60-те години на миналия век с пионерските работи на Гарнерби и Кускал и Нил от 67-ме и на Ласки от 68-ме години. Последва един необичайен за математиката и теоретичната физика бубна интереса към тази тематика, където по един красив начин се критикат методите на класическата механика, специалната теория на операции, алгебричната геометрия. Сега сме свидетели на едно спокойно развитие на солидарната проблематика, където едно от естествените направления в обобщението на тази техника за критикане на неинтегрирани единения на уравнения в частен производ. Особено привлекателни за приложения са приложението за намиране на реални формули за решение. Тази светлина следва да се оценят и достиженията на автора тази дисертация. Още искам да подчертая, че техниката за решаване на подобен род задачи изисква висока математическа култура, която автора безспорно притежава. И в заключение, значи, основните ще завърша обзор на основните резултати цитат на дисертацията, че всяко нейно частно диференциално уравнение е една собствена вселена на страница 43. Основните резултати на дисертацията са публикувани в 23 статии и една монография. Две статии са съвместни, една е приета за печат. Има публикации в реномирани списания, които бяха казани от професор Ковачева. Значи, тук има висок импакт фактор. Приложен списък от 15 забелязани изтири. Няма критични забележки. Заключение. От направения анализ на научните приноси следва, че те са актуални области на математическата физика, отразяващи съвременните изисквания в разглежданите проблеми. Получили си международно признание. Убедено препоръчвам на научното жури да присъди на обмяна на нов камен научната степен доктор на математическите науки по специалността 010104 математически анализ. Благодаря. Благодаря, професор Христов. Давам думата на професор Николай Божинов за своето становище. Ще се чувам ли без микрофон? Ще се чуеш? Чувате. Аз няма да чета. Ще прочета само заключението на становището. Сега даже какви са цитиранията и т.н. Заключението ми е положително. Считам, че резултатите от научните изследвания на дисертанта са достатъчни за получаване на научната степен доктор на математическите науки. Поради това дава положителна оценка за представяне за становище на дисертационен труд и предлага на научното жури да присъди на Огняна Иванов Камен научната степен доктор на математическите науки по научната специалност 010104 математически анализ от професионалното направление на 4 вредни тонал. Благодаря, професор Божинов. Професор Яни Ермогов. И аз прочета това заключението. Препоръчвам на почитаемото жури да присъди на доцента Камаров образователната и научна степен доктор на математическите науки, като мотивацията ми, че резултатите му го разбират с пълно изискванията на Шумска университетка в Катаклата. Всичко това е някакво забележки и препоръчване.
би също ми било добре за една тикарска. Аз това ми интересува. Благодаря. Благодаря и аз. Аз ще го оставя тук до мен. Тъй като последния член на научното жури е в Германия, аз ще помоля членовете на журито да ми позволи да прочита най-основните, т.е. заключението на становището на професор Николай Витанов. На основание на горе изложеното, като отчитам големия положен труд и положителните неща, направени в дисертацията, и като отчитам факта на приблизително удовлетворение на минималните изисквания за получаване на степента, наложено от Техническия университет София, поставям положителна оценка на дисертацията и препоръчвам присъждането на научната степен доктор на науките на кандидата доцент доктор Огнян Йорданов Каменов, 17.2.2015, професор Витанов. И ще завърша становищата с моето. Отново ще прочета заключението. Преди това забележки и препоръки. Ще кажа, че няма критични забележки към дисертационния труд на доцент Каменов. Като съвет, нещо, което го чухме и от професора Нудов, за по-нататъчната научно-изследователка дейност на дисертанта, мога да препоръчам по-активно участие на национални и международни научни форуми и работа с докторанти, ако ги има, защото знаете, че това е проблем при младите научни работници. Заключение. Въз основа на съдържанието на дисертационния труд и на лични впечатления от научно-изследователската дейност на доцент Каменов, мога да потвърдя, че представените резултати в областта на математическите методи и модели в теорията на уравненията на математическата физика са оригинални и се приемат като принос в научните среди. Препоръчвам на уважаемото научно жури да даде положителна оценка на настоящия дисертационен труд и единодушно да присъдите на доцент доктор Огнян Йорданов Каменов, научната степен доктор на математическите науки. Благодаря. Колеги, чухте рецензиите и становищата на журито. Сега давам думата на колегите и гостите, а и също членовете на журито, ако имат въпроси към доцент Каменов. Въпроси бележки, критични препоръки. Ако няма, ще дам думата на доцент Каменов за отговор на някои забележки, които чухме при прочитането на рецензиите и становищата. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на научните служби, благодаря за положителните оценки в рецензиите и положителните становища. Препоръките ги приемам всички, дори така с възторг приемам препоръката за по-активна работа с докторанти. При нас, за съжаление, докторанти много малко, като в предпоследните 10-15 години през този период, имах мал шанс с една докторантка, която започнах да ръководя, но тя замина за Канада след втората година. Но всяка година от тогава пускам в Държавен вестник призиви за докторанти, наши чужди, но за сега нямам така интерес към тази материя, освен от страна на някои дипломанти. Приемам всичките забележки, само ми се иска да направя едно уточнение, че дипломантите, които са защитили бакалавър, има мисли при мен са 20, а не 13, както беше казано. Колеги, ние трябва да гласуваме явно.
присъждането на научната степен доктор на математическите науки на дисертанта Сусен Каменов. Колеги, моля да гласувате. Да. Благодаря за протокол против и въздържали се, хора видимо, че няма. Благодаря. Отново давам думата на доцент Каменов за последно изказване, последна дума. Благодаря ви, господин председател. Най-напред искам да благодаря на уважаемите рецензенти за хубавите рецензии, за положителната оценка и на всички останали членове на журито. Благодаря на моята съпруга Райна, която без нейната помощ аз не бих могъл да се справя с редакторската дейност на този труд. Благодаря на брат ми Пламен, възпитаник на този университет, в момента работещ като инженер конструктор. Благодаря на моята дипломанка, магистър дипломанка Анна Ангова, която помогна за графиките, които бяха показани. И също така за преодоляването на неимоверно големите административни трудности, свързани с удовлетворяването на всички изисквания според правилника за присъждане на научните степени. Благодаря на нашите колежки от секретари Галя Димитрова, Ваня Захариева и особено на Деси, системната ни компанистка, която се нагърби с тежката задача да превърне формулите, които част от които вие видяхте, да ги превърнем на компютър. Не е най-заслугата, за което безкрайно благодаря. Каня всички ви, уважаеми колеги, на едно, да го нарека, приятелски коктейл в барчето на преподавателите, което се намира само на 30-ти на крачки в първи блок. Много ви моля, не дейте да си тръгвате директно. Благодаря.